Извинявай, като. Добър ден, директор Фичева! Добър ден, седнете. Днес аз ще взема вашия час по литература, защото госпожица Иванова повече няма да ви преподава. Запознах се подробно с вашите последни есета и едно от тях ми направи изключително неприятно впечатление. Васил, би ли излязъл на дъската? Би ли написал заглавието на своето есе? С по-едри букви, моля, за да може целият клас да го види. Тишина. Какво е това? Заглавие? Заглавие на какво? На есето ми. Намираш ли нещо нередно в това заглавие? Защо няма госпожица Иванова повече да ни преподава? Кой е Ботев? Не знаеш ли кой е Ботев? Знам, Какво знаеш? че е български поет и революционер. Друго. Бил е патриот. Друго. Вярвал е в свободата на България. Вярвал в свободата на България. Да. Първо, Ботев е национална светиня. Той е посветил и жертвал живота си за свободата на България. Второ, Ботев е велик поет. Добре, знам. Не ме прекъсвай. Ботев е национален герой. Неговото творчество оставя трайни, непреходни следи не само в българската, но и в световната литература. Стиховете, той с който падне в бой за свобода, той не умира, загравирани за златни букви в Сорбоната. Ботев е жертвал живота си, за да можеш ти днес да се наречеш българин. И ти го наричаш идиот. Защо? В контекста на днешния живот той е идиот. Не те разбирам. Кое? Не разбирате. Добре, кой в днешно време ще си даде живота за България? Аз! Сядай веднага долу. Тишина, моля. Благодаря. Какво всъщност означава това да си българин? Ти не знаеш ли? Знам, че българинът е добър човек, макар това да не е много популярно мнение за него. Той е топъл, състрадателен, той е почтен и умен. Ама е по-лесно да станеш животно, отколкото човек. И какво предлагаш? Така, както го виждам, трябват радикални промени, като се почне от образователната система. Сегашната система трябва да бъде изцяло сменена. С какво? С любов. Да, с любов. Добре, я кажете, госпожо Фичева, какво според вас е успех за българина? О, не знам. Какво според теб е успех? Да се бориш за това, което обичаш, да действаш, да правиш нещо, когато си недоволен, да вярваш. И в какво вярваш ти? Че Ботев е идиот. Че всички ние сме идиоти. В това вярваш ти. Само това знаете вие. Да се хилите и да плюете. Вие сте... Кой сме това ние? Аз като свърша училище, какъв да станах? Идиоти ли? Или да основа някоя партийка, в която да плюя цигани и турци за това, че аз съм безгръбнаш имен хотел. Не, ще се напивам в близката градинка до припадък, ще чупя пътни знаци, ще плюя държавата за това, че не ми осигурява бъдеще, защото не знам какво е то, нито пък кой съм аз. Ще правя деца, които не искам и ще бия жена си, която не обичам, защото не обичам себе си. Какво още? Ще врътна някоя или друга далаверка, ще стана адвокат
пиар менеджер, политик, престъпник. Важното е да се дупя. Ще умра без да съм живял и без да съм се запитал защо ме е страх от... Какво ме е страх? Защо вярвам, че от мен нищо не зависи, че нищо не мога да променя? Кой ме е убедил в това и защо аз му вярвам? И най-важното, защо не се сещам за един човек, който да съм срещал и да искам да приличам на него. Васко, аз преподавах на татко ти. Какво общо има баща ми в момента? Ти отново ме прекъсваш. Що за възпитание е това? Какво възпитание? Аз? За моето възпитание? Вие изобщо чела ли сте ми есето? Аз не зная какво се е случило между теб и баща ти, но не мога да толерирам това. Не можете да толерирате различното мнение. Аз няма да позволя да наричаш така един велик поет, който е дал живота си за България. Вие сте някакъв скапан папагал, признавам ви го. Нещо друго знаете ли? Съветвам те да си седнеш на мястото веднага. Защо сте уволнили госпожица Иванова? Защото ми е харесал есето, нали? Защото разбира, че има и друго мнение, а не само нейното. Но не, вие сте тук за друго. За да ни обучите да станем като вас папагали. Впечатляващ, атрактивен начин, за да предизвика достатъчно силен обществен резонанс. За да предизвика достатъчно силен обществен резонанс, с оглед на желания политически ефект. Той се опасява, че неравните битки с неприятели и саможертвата сама по себе си е съвсем недостатъчна и дори безполезна. Тя не е самоцел. Подобна саможертва би имала според него смисъл само, ако се извърши по един впечатляващ, атрактивен начин, за да привлече своевременно вниманието на всички към българската освободителна кауза, докато все още не е завършено. Здравейте! Аз съм виновника за тази абоминация. Сигурно сте очаквали някой по-строен, висок, красив, за което съжалявам. Сега ще ви разкажа за моето вдъхновение да направя този филм. И го правя за първи път, между другото. Всичко тръгна, когато бях в училище и гледах много филми на Стивън Сегал, което не е много хубаво по принцип. И имах един приятел, който беше като енциклопедия за кино и с него бяхме неразделни. И постепенно почнах исках и аз това да правя. После дойде конфликта с баща ми, с който той искаше да ми каже по-добре не се занимай с кино, защото няма бъдеще в България. И въпреки това, аз така някак си спорих с него, но накрая той победи и аз отидох в Англия, където учих икономика 1 година. Взех всички изпити и така нататък, беше ужасно. Върнах се, скарах се с него и почнах да уча кино. И така постепенно направих 1-2 филма и накрая дойде този. И това ви го разказвам, защото когато беше готов този филм и му го пуснах на него, той го видях за първи път как някакси беше горд с мен. И това беше много такъв хубав момент, в който аз разбрах, че съм направил нещо правилно. Рискувал съм и съм постигнал нещо, което съм искал до този момент. Така, иначе, за вдъхновението на филма чух за едно момче, което е написало такова есе и почнах да го търся, не успях да го намеря. Почнах да си мисля за това какво би трябвало да има в това есе, какво иска да каже това момче и написах сценарий, после намерих екип,
много готин екип от професионалисти, които се навиха за без пари, което мен много ме очуди. И направихме филма, тръгнахме да го изкарваме, нали, по фестивали и тогава се появи горе-долу една платформа kinematograph.bg, не знам дали я знаете. И искахме с тях да почнем да го показваме в София, в Пловдив и така нататък. В София го показахме, беше много готино, хората много добре го възприеха. В Пловдив обаче така, имаше проблеми. Искаха да ме линчуват мене, в частност агитката на Ботев Пловдив. Има ли фенове на Ботев Пловдив? Няма фенове на Ботев Пловдив. Добре, окей. И там тогава бяха и протестите в държавата, нали, там падна правителството на ГЕРБ, беше малко какафония и трябваше да го покажем по София Филмфест, които също гостуваха и в Пловдив. И тогава стана много напечено положението и в крайна сметка аз така, за да излеза най-разумния или не знам и аз какво, смених за малко заглавието в час с Ботев. Много хубаво заглавие, нали? Или това е по-хубаво? Добре, единодушни сме. За малко го смених, успокоиха се нещата и се върнахме на старото заглавие. Той така обиколи 20 фестивала обиколи филма, взе няколко награди, което мен най-много ме очуди, че хората на Запад го разбираха, което според мен беше, нали, супер готино. Нещо, което си е наше, да бъде някакси... Успях по някакъв начин, може би, да преведа тази идея за Ботев, за западняците. Да, аз обичам да се хваля. И така. Това е горе-долу историята на филма. Имате ли вие някакви въпроси към мен? Нещо, което ви е интересно да разберете още? Аз малко набързо го разказах. Състезание, бързо! Кой ще стигне? Браво! Удари един шамар. Искам да ви попитам, какво ви подтикна да направите този филм? Освен това, което разказах. Ами, вие вярвате ли в това, което представихте? Смятате ли, че е така? В смисъл за действителността? Да. Ами, малко е крайно и аз съм по принцип крайен като човек, нищо, че не ми личи, но въпреки това мисля, че в голяма степен, да, може да се каже. Сега, обещая да не говоря за политика, но тия националистически, неофашистски формации аз ги мразя и това мисля, че е ясно във филма. Това може би е... Мерси. Това може би е една от причините така също, която ме потикна да направя филма. Добре, следващия въпрос. Така, да попитам, момчето, което е написало Ботев е идиот за самото есе, за което си чул, всъщност получи ли някаква... Той свърза ли се с теб? Нещо случи ли се? Ами не откриваме той, за съжаление. Но пък след това разбрах, след като излезе филм, някакви колеги ме намериха и приятели и ми разказаха за други такива случаи. В смисъл поне два, мисля, че ми разказаха, като в един случай е било момиче, което е спорило с госпожата си за това, че Ботев е идиот, нали, в днешния контекст и така нататък. Което е, нали, супер. Мерси. Следващия въпрос. Как разбра, че искаш да се занимаваш с кино? То принцип на всеки, като се замисли за киното и си, да знам, веднага те влече, защото е представено като нещо готино, но по принцип е едно от най-трудните неща, които мога да си представите. В смисъл, самата работа, това, че и по принцип има допълнителни трудности с това да събереш пари, екип и така нататък. Но когато си направих първия късометражен филм и когато видях колко удоволствие ми доставя да правя някакъв филм, просто беше ясно, че с това искам да се занимавам. Добре, следващия. Леле, каква опашка стана? Има още 3 въпроса. Да, сериозно. И искам да сте много бързи. Искам си ги зададете един след друг и след това ти ще отговориш на всички. Давай. Какво символизира целувката накрая? Следващ въпрос. Така. Запомни го. Запомням.
Моя е същ смисъл, всичко разбрахме, само целувката. Любов, бе, любов. Добре. Следващи. Знаел си, че искаш да се занимаваш с кино, но защо режисьор, а не актьор, сценарист или някой други от тези в киното професии? И сега рекламното лице на Аз ученика. Добре, каза, че мразиш националисти, нали така? Да. Питам защо? Това ми е въпроса. Добре, първо, целувка. Така, целувката накрая не е това християнското любов и така нататък. Това е свободно за интерпретация. Нали, повечето хора това си мислят, но аз лично за мен е, че той продължава да се... В смисъл, по този начин и бърка в мозъка. Не, бърка и в мозъка на госпожата и така я обърква. Гаври се. Да. Добре, аз имам апел после към вас. Втория въпрос. Какъв беше втория въпрос? Четвъртия въпрос, после втори. Четвъртия. Какво имаш против националистите? За националистите и за това, защото не съм, например, актьор. Актьор, да. Да, пробвал съм се за актьор, ужасно е. Така, националистите. Защо ги мраза? Защото се крият зад толкова, значи, той като пропаганда това, нали? Не мога да не кажеш, че не си българин и че не си горд от нашите планини зелени и не знам си какви други глупости, защото те точно с това най-много манипулират много от хората, които нямат почти никакви, нали, така да кажем, начини на живот, много нисък начин и стандарт на живот и по този начин се манипулират някакви хора и за мен това е отврат. Аз съм против това. Браво! Повече за политика ли казвате, Еди? Добре, организаторката тук, защото те изгони. Аплодисменти още веднъж за Смелия Деян. Мерси.